За да избегнете протичане през нощта, можете да спите така. Или да опитате Оби Про Комфорт Супер. Единственият тампон супер с спираловидни каналчета и копринено гладко покритие Silk Touch, който сигурно задържа течността в тампона и осигурява 97% нощи без протичане. За спокоен сън през нощта. Оби Про Комфорт Супер.